Значи, какво ще правим няколко части, защото майките не са разбрали правилно и са го снимали до цялото. Значи беше уникална, а за първи път се качва. Беше много хубаво. Не знам колко се вижда, защото май ми е било размазана камерата. Но се е таял. Елате и Беше адски готино и сега отиваме на суши ресторант и ще ви снимаме и оттам. Така че до после. Само да ви кажа сега, това е тайно. Те са ето там някъде. И аз искам да кажа, че те са брутални. Много са яки и много добри приятелки са. Хора, сега отиваме на едни луки. Дари ви каза току-що, но не знам какво. Ще разбера по-късно. Сега ще бъдем на етия луки. Хора, ето ги светещите фонтани. Хора, много е яко. Но много ми хареса, аз ми дам да се десете и там Дари. Вижте. Хора, само да ви кажа, с тях двете ми е най-хубавите приключения. С тях си изкарам най-хубаво. Ей, папи! Ето, много е яко, хора. Хора, най-хубавото е залезът. Просто му давам 10-10. Гледай. Чак да не си напръскал. Хора, значи ще ви снимаме, когато отиваме на ресторант и вечерта. Ще правим няколко части, защото така гледам не може да стане от една или от две. Така че до трета част, но още няма да го слушам, докато мога да се снимам. Хора, така че се снимаме, защото сега ще играем на столни игри. Взехме пари, трябва да ни развалят за жетони. Тук си говоря. Аз ви казвам на вас. Да, казах, вярно, окей, но какво направя? Трябва да ви снимам. Няма да ми е интересно. Иначе. Значи хора, тайни телефона на Дея. Хора, сега влизаме и тук, там са настолните игри и сега учиме за жетони. Хора, развалихме. Хайде сега да ходим към игрите. Значи хора, ето ги игрите. Не знам колко са яки, ама айде. Така на коя игра? Аз мисля се променя и тая. Ама може и да загубиш. Имаме много. Добре, сега ще пробваме. Но няма да ви снимаме, хора, защото не се ни трябва. Ще ви снимам, ако ми се падне. Но не знам дали ще стане. Хора, ето как играят. Взехме си и три топче. До ресторанта. Ще правим и трета част. Хората ще дойдоха и вече ядеме. Така че до трета част. Ще се местиме.